Прости и сложни движения в природата. 20-та школна лекция на общия окултен клас, 13 юли 1922 година, Чамкория. Простите движения ще замените с първичните движения, а сложните движения с последните движения, най-слабите движения. Едно обяснение. Сложните движения подразбират голямо съпротивление, а простите движения подразбират малко съпротивление. Сега у всички в съзнанието ви има две движения. Има просто движение, има и сложно движение. За пример, за да дойдете тук в Чамкория, какво движение се е явило във вас? Просто движение или сложно? Към коя категория бихте го поставили? Сложно. Простите първични движения са само движенията към Бога, които са чисти, у които съзнанието не е раздвоено. Първите движения са кристални, а в сложните движения всякога има раздвояване в човешкото съзнание. Отиваш на курорт, но имаш няколко подбудителни причини. Причината не е една. Много причини имаш. Тогава бих ви попитал, когато човек се жени, женитбата просто или сложно движение е? Сложно. Защото, по-видимо му, жената може да каже, че обича мъжа, или мъжът може да каже, че обича жената. То е една от причините. Второ, те искат да имат деца. Трето, мъжът иска някой да му готви. Има ред подбуждения, тъй щото женитбата е сложно движение. А във всичките сложни движения в света, трябва да знаете, че в тях има препятствие, което да очаквате. И следователно, като ученици на окултната школа, аз ви давам той разграничение като метод. Аз ви го давам само като един метод, да правите едно психическо разграничение на силите, които действат във вас в даден момент, дали те са от първичен или вторичен последен род. Да знаете всяко едно движение към коя категория спада. Щом знаете, лесно може да се ориентирате. Сега вие бъркате, имате едно сложно движение, искате резултати от просто движение, очаквате резултат на сложно движение. А всяко движение има свои определени резултати. Сега смешно ще бъде, когато някои хора искат да станат религиозни и очакват да бъдат богати. Именно когато човек иска да стане религиозен в пълния смисъл на думата, той ще загуби всичкото богатство, защото самото богатство е сложно движение. Ако имаш знание, знанието е сложно движение. Следователно, ще разграничавате в живота си движенията в съзнанието, които спадат. Те спадат към едната или към другата категория. То е за едно практическо ориентиране. Да знаете, кое преобладава в даден момент. Тие движения не принадлежат към вас. Ако се намирате в една навалица хора, между тия хора може ли да минете по права линия? Ще имате едно много сложно движение. И като излезете, ще кажете: слава Богу, излезнахме благополучно, преминахме препятствията. Често пъти в живота си на сила минавате покрай някое тържество и следователно ще се борите, такъв метод ще употребите, сложно движение, ще направите хиляди отклонения във всяко едно направление и ще мислите тогава, те са, аз ги наричам, човешките движения, а простите движения, те са кратки. Приятелството към кое движение спада? Истинското приятелство към кои движения спада? Просто. Всички ония подбуди, които стават с най-малко разноски, са божествени, а тия, за които се изхарчва грамадна енергия, те спадат към сложните движения. Сега да определим движението. От що произлиза то? То проистича от живота. Животът е първата причина на движението.
Всяко едно движение в света показва, че съзнанието на някое същество иска да се домогне до известна храна. Турят му известни сили, потребни за него, и следователно животът произвежда първото движение. А пък енергиите, складирани в живота, са произлезли от мисловния свят. Значи, ние имаме едно движение, което представя чисто физическия свят. Имаме живот, който представя духовния свят, менталния свят, мисловния свят. Този свят се изразява чрез мисълта, която преобладава в живота. Следователно, мисълта се изразява в живота. Тя е живот в движение, а движението е реализиране на тия трите в едно. Следователно, ние определяме, ако вашата мисъл е проста, тя ще произведе един прост живот, с първично, чисто, просто движение. Ако мисълта ви е сложна, непременно животът ви ще бъде сложен и движението ще му съответства. Да кажем, че в едно същество, което живее в мисловния свят, се заражда идеята да стане велико, да създаде някоя слънчева система. В него се заражда сложно движение. Ако той същество иска да придобие едно движение първично, съзнателно, да опита Божествената любов в нейните чисти форми, ще имаме просто движение на съзнанието. Сега у вас, често като се прекръстосате, вие искате да примирите простите движения с сложните. Те са непримирими. Едно просто движение не може да се съчетае с едно сложно движение. Те са несъвместими. Един светия и един грешник на едно място не може да живеят. Те може да живеят, но на едно място не. Болният и лекарят може да бъдат на едно място, но лекарят ще бъде при болния, докато го излекува. И светията ще седи при грешника, докато го излекува. И детето, и то по същия закон ще живее при майката, докато вземе той, което му трябва, и като го вземе, вече не търси майка си. Сега вие казвате, че Бог създаде човека, за да се прояви. В какво да се прояви? На кого да се прояви? Сега иска малко да ви коригирам. Да се прояви на себе си. Щом иска да се прояви Бог в света, значи има друго божество. Та излиза тогава, то е дуализъм. Аз искам да се проявя. На кого? Не на себе си. Какво има да се проявявам на себе си? На друго нещо трябва да се проявя и другото същество, и то, ако иска да се прояви, и то трябва да се прояви някому. А Бог да се прояви на кого? То е един въпрос, един от трудните въпроси. Аз ще ви отговоря тъй. Бог създаде човека, за да бъде създаден. Сега аз ще ви задам следващия въпрос. Кога може да се създаде нещо? Понеже човек не може да бъде създаден, не говоря за създанието на човека, защото човек не може да бъде създаден. Създаване подразбира творчество. Има окултни ученици, които не може да разбират това. Съзижда, съгражда, това подразбира всякога материален живот. Когато се съгражда някое място, за кого се съгражда? За самия себе си ли? Може да се съгражда нещо, за да се прояви човек. Ако кажем, че може да се съгражда, за да се прояви човек, права ли е идеята? Съграждат хората някой мост, за да се съобщават. Има някое препятствие, мост е турнат. То е едно съобщително средство. Следователно, човек е един мост за съобщение на световете. Нищо повече. Ще имате една по-права идея, защото в целокупността си вие още не знаете какво означава физическия свят. Тоест, физическият свят не само, че не е тъй известен, но някои казват, че то е илюзия. Това са само думи, на които трябва да се разбере дълбокия смисъл. Божественият свят с уния същества, които живеят в Божествения свят, както и съществата, които живеят в физическия свят, какви са прямите им отношения в тази смисъл?
Сега, при този въпрос, ще засегнем следващите два въпроса. Духът, който е чист, ние казваме за него. Духът е в постоянна борба с материята. Пак се задава философският въпрос. Каква нужда има духът, който е чист, който има той спокойно състояние? Каква нужда има той да се въплоти в материята? И защо трябва да се въплоти? Ще кажат, че той трябва да слезе в материята, за да добие някаква опитност. Значи, на този дух му липсва нещо. И после въпросът, ако материята е нещо неразумно само по себе си, как е възможно той неразумното да ограничи разумното? За да може материята да ограничи духа, има разумност в тази материя и даже такава разумност, която е равна на разумността на духа. Значи, ако материята може да хване духа, значи тази материя има своята интелигентност. Тъй поне излиза, щом духът се ограничава от материята. Сега ние въпросът няма да го решим, ние ще го оставим тъй неразрешен, както са го оставили всички. Знаете ли защо? Ние ще се качим на мусала горе и ще разгледаме всичката околност и ще слезем долу и само за мусала ще мислим как е произлязла неговата история, ще го проучваме, а той ще си седи на мястото. Аз ви поставям за проучване един грамаден връх, каква е неговата история. То е дълга работа, но за да можете по-правилно да мислите, пак ще наведа вашата мисъл, ще ви попитам тъй. Защо трябва да събудят човека от сън? Ако си слуга, защо господарят да те събуди? За да работиш. Защо трябва да спиш? За да си починеш. Когато се събуди този слуга, господарят създава ли го? Следователно, човек в сегашното състояние е само събуден от един сън. Нищо повече. Спали сте досега. Той събуждане хората го наричат творчество. След като работите, кой се проявява? Вие или вашият господар? И вие се проявявате, и господарят ви се проявява. Вие се проявявате в работата, която сте извършили, а господарят може да се прояви в плановете, които ви е дал. Но ние ще заместим въпроса и вместо защо Бог е създал човек, ще ви попитам защо е дошъл човек на земята? Или защо е изпратен тук на земята? То е по-право. Дошел е от някъде. Защо е дошъл? На този въпрос може по-лесно да се отговори, отколкото на въпроса защо Бог създаде човека. Сега въпросът защо Бог създаде човека при сегашните условия, при които се намирате тук, той няма практическо приложение. За да знаете защо човек е дошъл на земята, защо Бог го е създал, трябва да четете тази архива на природата. Трябва да има някой, който да ви обича, да ви отвори тази книга, да видите какви са азалите. Там има отбелязано защо и за какво. Тъй аз повдигнах въпроса, защо Бог създаде човека, за да намерите вашите отношения към Бога и да се уверите, че без Бога, ако не сте свързани с Него, у вас не може да има никакъв растеж, никакъв живот и никаква умствена деятелност, защото разумно от разумно проистича, живот от живота проистича и деятелност от деятелност проистича. Понеже Бог е прав във всичко, понеже човек спада към сложните движения, той сложно движение трябва да намери своя подтик в първичното отношение. Трябва да бъдем свързани не по форма с Бога, нито по съдържание. Те са още външни неща, нито по смисъл, но принципиално, вътре, по самата същина на нещата. Да бъдем свързани с Бога като една необходимост на самото битие, понеже само по този начин Неговата мисъл може да даде подтик на нашия живот и Неговите движения, движения на нашия живот.
И тогава всичко е възможно. Такава трябва да бъде интимната ви цел, интимното ви желание, да не стане причина вие да се спъвате. Като влизате в тази школа, вие може да мислите да завладеете някои природни сили. Никакви завладявания не може да има. Аз не наричам владение, ако аз работя 10 години за една круша и тя като роди круши, дойде друг да я обере. Аз не считам, че това е едно завладяване. Аз съм работил, а друг да яде плода. Няма смисъл. Ние може да работим само за знание, а щом дойдем да се ползваме от тях, то и не сме я проучили. Сега, първото нещо, вие често казвате, тъй е писано, тъй е казано, да се любим. Да се любим, аз подразбирам да направим мост. И мислите ли, ако направим мост, всичко света ще се оправи? Ако двете страни са неприятели, по-добре да няма мост, защото тогава те ще почнат да се карат. Ако са приятели, нека има мост. Ако хората са готови да служат на Бога, нека има мост. Ако не са се научили да служат на Бога, без мост нека бъдат. По-добре, та в окултната наука не смесвайте нещата. Често аз ви гледам, вие разсъждавате тъй. В Бога всичко може да искате. И вълци, и мечки, и тигри, вие ще кажете, сега живея в Божия, в Христовия закон. И вълкът казва, Бог е любов, ама като остане сам, вълкът напада овцата и казва, понеже аз обичам Бога, обичам и децата му, та ти трябва да станеш жертва заради мен. Е, може ли да примирите това? На вълка му е позволено да изяде овцата. Една овца да я изяде един човек, иди дойди, но една овца да я изяде един вълк, тя ще мине през най-големите страдания. И когато някой човек го изяде някоя мечка, той ще изпита пак същото. Ние не сме пратени на земята да правим менажерия. Овците ще бъдат отделно, вълците ще бъдат отделно, мечките, всичко ще бъде отделно. Ще има преграда между тях, тел, да си приказват братски, но да има строго определени междини. Ама не тъй. Аз виждам на някой човек умът му е мечешки, а други го умът му е като ума на някой овца, а те казват, хайде да разделим тези прегради, хайде да съединим умовете, но една овца и един вълк, какво ще направят? Представете си, у някой сърцето е мечешко, у някой овце, как ще ги съединиш? У някои действията са мечешки, а у други овчи. Как ще ги примирите? Не може да се примирят. Вие ще кажете, окултната наука всичко може. Окултната наука всичко може, но вие не можете каквото окултната наука може. Господ може. Аз зная, че Господ всичко може, но ние не можем. Ние не трябва да се опитваме да правим нещо, което Бог прави. Ние не можем. Следователно, ние трябва да правим само това, което можем, което е в кръга на нашето знание. Сега аз от вас искам да правите неща, които можете, а не които не можете. А ние се разбъркаме. Като кажа на някой нещо, слушай, ти не разваляй твоята стена. Той, което аз ти казах, не го казах да го разваляш. Ти дръж преградата, за новото ще намериш ново място, но старото няма да го туриш. Често, за пример, вие искате да примирите идеите за Божията любов с сегашната ваша любов. Те са непримирими. Моята любов, която аз имам, тя е несъвместима с вашата любов. Разбирате ли? Ако аз внеса тия идеи, знаете ли как ще останат? Аз ще ви кажа. Често има описани в книгата «Капризи на електричеството» случаи, дето електричеството се явява в такива големи валчести, светещи като електричество топки. Такава топка изведнъж пада върху човека, всичките дрехи изгарят, но той остава неповреден. Тази любов, за която ви говоря,
Тя е такава една топка. Ако падне върху вас, вие ще се намерите гол. И като се намерите гол, вие ще се усъмните и ще кажете: това не е любов. Именно там е любовта. После вие искате нови схващания за любовта с нов надпис, а стари разбирания. В чисто божествената любов жертва няма. Няма никаква жертва. Жертвата, това е само един резултат на сложните движения на любовта в физическия свят. То е един временен, преходен период. Когато се казва, че трябва да се жертва човек, това не се отнася до божествената любов. В истинската божествена любов няма никаква жертва. И следователно, за да разберете божествената любов, непременно трябва да слезнете във физическия свят, да изучите закона на жертвата. Именно за това са дошли хората на земята, за да научат закона на жертвата. И какво нещо е божествената любов, ще я научат, като минат по закона на жертвата. Той е закон за правилното трансформиране на божествените енергии. Някой казва: аз искам да зная какво мислиш заради мен. Казвам: може да знаеш, но трябва да те изям. И затова казва Христос: ако не едете плътта ми и не пиете кръвта ми, няма да имате живот вечен. Значи, ако искате да ме разберете, трябва да ви изям, че като влезете в мен, аз ще ви разбера, и като ви разбера, ще зная как да ви помогна. Следователно, вие ще се пожертвате, за да влезе Бог във вас, ще направите тази жертва. Или вас да изядат, или вие да изядете, ако искате да разберете някого. Той е символ. Ако искате да разберете някого, той трябва да ви изяде. Ако искате той да ви разбере, вие трябва да го изядете. Сега на този език ще кажете: то е страшно. Ами че всичко в сегашния живот не е ли само ядене и пиене? Изключете яденето и в какво седи вече живота? След като сте изяли една хубава круша, след нея може би ще ви дойде някоя светла идея да напишете някое стихотворение. Тази круша представя и цвете. И за това е казал Христос: аз съм живата вода и живия хляб. Трябва да разграничавате простите движения от сложните и какво е предназначението за идването на човека на земята. Да научите закона на жертвата. Той е един от важните въпроси, които трябва да проучвате. Но какво жертва? Жертва, тъй както се разбира. Ще си задавате въпроса: какво трябва да жертвате? Малките отстъпки, които правите, то не е жертва. Законът на жертвата е закон, който примирява всичките противоречия в света. Да кажем, намирате се в голяма тъга, големи мъчноти, турете закона на жертвата и веднага вие може да отмахнете тъгата, която имате, но трябва жертва. Да кажем, имате да взимате 20 000 лева, нямате тия пари в жоба. Какво ще направите? Отворете тефтерите си и решете да пожертвате тия пари заради вашето спокойствие, веднага ще ви улекне на душата и ще дойде мир. Сега да не идете в друга крайност. Някой път вие съжалявате, че не сте някой учен човек. Казвате: ако бях учен, щях да бъда министър, доктор. Вие се измъчвате. Кажете: и без да бъда министър, пак може да живея като човек. И ще ви улекне. Някой път вие отивате в друга крайност. Някой казват: нас не ни трябва знание. Не е въпросът там. В дадения случай ние се мъчим за липсата на ония блага, които идат от знанията. Кажете: без тия блага на знанията можем. Но често тия знания не подразбират, че трябва да станеш министър, доктор или свещеник. Абсолютното, чисто знание, то е просто движение. За пример, вие често казвате: новото движение ние да се увеличим по число. Ами нашата сила не е в числото.
ние трябва да съградим дом. Силата не е в съграждането на дома. Трябва да имаме знание. Силата не е в това знание. Той, което ние носим в света, то е една необходимост, без която животът не може. Той, което носим, то е една необходимост, тъй както водата и хляба са необходимост за живота. Тие хора, както и да е, те ще дойдат. Но когато дойдат, ние няма да казваме: чакайте, това не се търпи, скъпо е, плащайте си хляба, после плащайте за водата, защото аз съм първият, който се ме донесъл, трябва да си платите. Не. Влезе ли тази мисъл в ума ви? Въпросът е свършен. Абсолютно безкорисно ще действате. Хлябът ще давате, за да го използват, и вода ще давате, и на всеки, комуто давате, ще кажете: по същия закон, по същия начин и вие ще давате. Давайте всичко. Тази вода и този хляб трябва да давате, но само за тия, за които са предназначени. Сега някои от вас мислят, че като влезнат в новото учение, ще станат по-добри. Ами че как знаете той, че ще станете по-добри? Добрината на човека всякога зависи от жертвата. Колкото по-добре разбираш закона на жертвата и го прилагаш, толкова по-добър ще станеш. Времето не е нищо друго, освен проявление на жертвата. Сега аз ви навеждам на тази мисъл, за да не сте в противоречие със себе си. За пример, някой път, когато аз говоря, някой казват: той учителят не трябваше да каже тъй. Един камък аз може да го поставя на източната страна, на западната страна, на север или на юг. Може да го туря отгоре, но къде трябва да го туря този камък? Да кажем, определено е неговото място. Къде трябва да го туря? Дето е определено, според мярката на мястото, там трябва да го туря. Сега вие в този живот, в който сте влезли, вие сте определени, измерени сте. Някой път, като ви турна някъде, вие казвате: не ми е мястото тук, аз не съм за княз. Аз гледам, тук е определено мястото ви. И следователно, вие разваляте, там на мястото ще бъдете, нищо повече. А след той, вие повикате някого. И тук се раждат лъжливите учители. Вие викате някого и казвате: моето място не е тук, не може ли да ме преместите? И всички се притеглят на това място и казват: този камък коя работа може да извърши? И почнат да градят нещо ново, изопачат цялото здание. Тогава дойде комисията и каже: не е съградено добре. И разхвърли камъните. И казват: еди кое си общество се разкапало, еди коя си религия се разкапала. Та ви предпазвам, у вас има една слабост. Искате да се повърнете да градите по-старому. Ще се откажете от старото. Не може без жертва. Трябва в себе си да подразбирате въпроса така, че всяко ваше действие, всяка ваша мисъл трябва да бъде абсолютно чиста, безкорисна. За себе си трябва да го знаете. Той няма да го казвате отвънка. Той чувство трябва да го пазите и да го развивате. И на хората никога не казвайте, че сте добри. Сега казвате: да живеем по-братски. Овци с овци да живеят. Вълк с вълк да живее. Мечка с мечка. Заек с заек. Муха с муха да живее. Тъй както сте, не може. Но казва там един от европейските пророци, че агнето и лъвът ще живеят заедно. Помнете този стих. Ама как ще живеят? Когато Господ дойде да има простор, нали? Ние ще оставим този стих. Той спада към друга категория. Не примирявайте вашите добри мисли с лошите. Не ги турайте на едно и също място. Някой казва: аз имам една лоша мисъл. Ако вашата мисъл е лоша, турете я дето подобава. Имате една божествена мисъл, турете я на място. Имате едно желание, добро или лошо, турете го на неговото място.
всяко нещо торете на своето място. Мнозина измежду вас, аз ви виждам. Намерите един вълк, който има добри зъби, вие го донасяте и казвате: «Учителю, намерихме един добър човек, той е много умен, учен човек, пък каква природа има, какъв език, какви думи, я да го вземем при нас». Аз го виждам, той е един стар вълк, нищо не му казвам. Казва: «Да му дадем един добър прием, да му отворим вратата между овците, да дойде да посещава тия овци». Казвам: «Той ще ги посети. Не само вълци има, но и вълчици има. Не само мечки има, но и мецани има». Това са все символи. Цялата природа седи в символи. Всички тия мечки, вълци, то е една цяла наука, която трябва да изучим разбрано. В нашето животинско царство, минерално и растително, по-лесно от всичко друго може да изучим себе си. Вие имайте предвид, че в разбирането на тая история много мъчно може да се разбере една промяна, която става. Някой път ставате от сън, молите се, но казвате: «Не ме слуша Господ». Как ще си обясните това състояние? Щом знаете причините, отношенията ви вътре в самите вас по възможност трябва да бъдат чисти. Мнозина от вас сте в сложно движение, имате да разрешавате една от най-мъчните задачи. И зато и ви трябва голяма съобразителност, такт, умение, знание, воля и издържливост в света. И понеже онези от вас, които разбират по-добре, може би ще разбират тази вечер той, което аз не съм казал, и утре ще кажат: «Учителят не каза ли така?» И вие ще се намерите като онзи проповедник, който проповядвал така: «Който има две ризи, да даде едната на бедните». Неговата възлюбена се връща вкъщи и мъжът ѝ, попът, имал две ризи и тя дала едната, за да изпълни Христовия закон. Вечерта попът я пита: «Къде ми е ризата?» «Дадох я». «Как тъй без да ме питаш? Нали ти каза тъй в църквата?» «Аз го казах за другите, но то не е за нас». «Сега попадията дала ризата». «Къде е погрешката на попадията?» «Мислите ли, че тя е постъпила право? Защо не е дала своята риза, а на мъжа си?» «Не е права, защото не даре своята риза, а тази на попа». «Попът сам да дава». Тя казва: «Аз изпълних Христовия закон». Попът пък е недоволен, че тя му дала ризата без неговото позволение. «Сега често и вие раздавате моите ризи». «Аз нямам нищо против той, но и вашите ризи трябва да раздавате, нищо повече». Някои тълкуват тъй: «Даром сте взели, даром давайте». Когато вземеш една божествена идея или каквото и да е, правило е, тази идея ти ще я пазиш в себе си. Имаш право да дадеш на другите от плода, но ще пазиш тази идея. Плодът, който тя роди, от този плод ще даваш на всички, но тя да остане за тебе. Вие обаче вземате тази идея и казвате: «Даром сме взели, даром ще дадем». Не е тъй. И Христос казва: «Всяка пръчка излязла от мене, плод трябва да даде». Тие божествени идеи трябва да минат през нас и да дадат плод. И от този плод ще раздавате. И всички трябва да бъдете богати от плода на божествените мисли. Тайна молитва. И тъй, основните идеи са прости и сложни движения. Законът на самопожертването, законът на жертвата, божествената идея трябва да остане, да се посее на нас и от този плод трябва да дадем. Тези са основните мисли в беседата. По някой път се събирайте. Затова между учениците аз ще дам известна задача – сериозно да я решавате. Разисквайте върху трите отношения – към физическия свят, към духовния и към божествения. Всяка една идея трябва да се разглежда от три становища. Управете мисълта за разяснение, а не да се спирате. Ако сега бяхте готови, щях да ви дам една задача,
но не сте готови. Бих ви дал една сложна задача да я направите. Знаете ли какво значи, когато човек не е готов? Ето какво подразбирам. Представете си зимно време. Аз ви изпращам на екскурзия, но обуща нямате. Може ли да ви пратя боси? Представете си, че ви пратя на едно планинско място, дето има ледници. Вие нямате тия необходими припаси. Трябва приготовление. Ще кажете, с Господа всичко може. Господ всичко може, но ние не можем. Та сега ще размишлявате. Искам сега поне от чамкория да наберете енергия, по-голяма светлина на ума си, сърцето да укрепите. Може би като има по-благоприятни условия, но трябва да са готови всички, защото ще ви дам една малко по-сложна задача. И тя необходимо иде. Сега като казвам тъй, вие ще кажете каква ли е тази задача? Ще я видите. Има неща прикрити. Сега като тръгнете, най-първо да действате, после ще мислите. Не се плашете. Аз ви казвам, на един час разстояние от тук, на около 10 км, има едно място. Ще идите на еди коя си страна. Там ще се спрете и няма да се мърдате. И няма да ме питате защо. Идете там и ще научите защо. Ще идите на разстояние 10 км от тук. Ще намерите един чувал от 10 кг тяжест и няма да го отвързвате. Ще го вземете и ще го донесете при мене. После ще кажа. Ще вземеш този чувал, ще впрегнеш волове, ще го отвориш, в него има една крина жито, ще го посееш. Защо няма да питаш? Идущата година ще разбереш, права ли е задачата. Значи, да ви обясня задачата. Ще идеш на разстояние 10 км от тук. Там има в един чувал 10 кг жито. Ти няма да го отвързваш, защото ще се губи време. Любопитство няма да проявяваш и аз няма да ти разправям нищо. Време да се не губи. Ще впрегнеш воловете. Идущата година, като израсне житото, ще го оженеш и тогава ще разсъждаваш. Такъв трябва да бъде окултният ученик. А сега ще питате, аз трябва да знае какво има в този чувал. Може да знаеш. Ще идите на едно място на 10 км от тук. Там има един чувал. Ще го донесете, ще впрегнете воловете, ще идите на нивата и така нататък. Може да ви кажа всичко това, но знаете ли какви ще бъдат резултатите? Вие няма да идете на време. Ще има едно закъсняване. Ние сме закъснели вече, изгубили сме най-добрите условия, защото той време, докато ви обясня всичко това, ми е отнело един час. Този един час, то е изгубване на най-добрите условия, при които той семе може да живее. И за той в Божествения свят абсолютно няма разтакаване. Казано и свършено. После ще добиете точност. И на тази точност трябва да се учите всички. И ще опитате моята мисъл права ли е или не. Аз завчера там на Мусала изпитах колебанието ви. Дойдохме до едно място и там се спряхме. Напред не може, защото е опасно. Ако речеш през леда да минеш, там всички щяха да се намерят в езерото. Сега вие казвате, този път тук много препятствия има. Пътят беше затрупан с заледен сняг. Какво ще правим? Ние може да си направим път. Ние трябваше да предвидим, да си вземем мотики, но ни трябваше цял ден, докато оправим пътя. Но той обаче не го предвидихме. Вие мислихте, че няма никакви препятствия на Мусала. Назад да се върнем не става, казвате, нагоре. Показвате смелост. През снега никой няма да минава. Тогава попъплихте нагоре и не мислихте даже, че може камъни да паднат върху ви. И трябва да бъдете много внимателни, защото в нашето развитие има много спънки. Аз като се качвах, покрай мене мина един камък голям 4 пръста. Такъв камък е в състояние да пречупи коста на някого. Така като се качвате нагоре, ще бъдете внимателни да не бутнете нито един камък, а не да гледате само да се изкачите. При това, какъв е законът? Не бързайте. Аз не искам бързина.
Дойдете до някое място, седнете, опитвайте, турете си краката на това място и вижте здраво ли е. С допирането на вашия крак, вие ще добиете известна енергия. Ще се концентрирате в себе си. То е задача да излезнем горе на върха и целия път да опитвате и да знаете какви опасности има. Такива трябва да бъдат задачите. Само така може да ви принеса горе. Сега в едно отношение в синца бяхте много смели и не страхливи. Смели, то е една добра черта. Значи може да вършите работа, но все-таки трябва да седи някой отзад. Аз трябваше да остана последен и ако бях останал последен, всички щяха да се изкачат горе. И после, каквото ви поръчах, не го изпълнихте. Казах, абсолютно никой да не минава през снега, а някои минаха през снега и щеше да им коства живота. Ако ви казах, минете през снега, аз поемам отговорност. Някой път ще ви докарам на мусала и тогава ще кажа, отгоре по снега. Тогава аз отговарям, или нагоре през снега. Тогава всеки трябва да носи мотичка, ще изкопае едно стъпало и ще мине. Но каже ли, през снега не може, значи не може. Казва един, може. Не е време сега да вървим по пътя, който е предначертан. То е правило. Всякога в окултната наука една дадена задача не е изпълнена както трябва, носи риск. Това е абсолютно вярно. И всякога резултатите са прави. Всичко ще върви, ще окаже съдействие. Аз искам в тия екскурзии да видите какви закони работят, че във всички наши постъпки и действия, той божествено създание, тие по-висши същества вземат участие. И тия двамата, брат и сестра, които се подхлъзнаха, се спасиха по една директива, не по крива линия. Ако не бяха се спрели в хлъзгането, щяха да идат в езерото. Сега ние ще ходим в една жива вяра. Не ви проповядвам една обикновена вяра. Тази вяра е необикновена и постъпките ни ще бъдат необикновени. И любовта също. Всичко у нас ще бъде необикновено. Той да го знаем.